Запознаването на максимален брой хора с процеса на разделно събиране на отпадъци от опаковки и ползата от него за природата и обществото винаги е било важен приоритет в работата на Екопак. Това знание е важно за всеки един от нас, но то трябва да достигне най-вече до децата, които бързо и с готовност приемат нови идеи и с лекота изграждат полезни навици. Това ни вдъхнови да създадем един новаторски проект, с който да запознаем учениците с темата на разделното събиране на отпадъци от опаковки. Решихме да не чакаме децата да дойдат при нас, а ние да стигнем до тях, пренасяйки ги в една уникална учебна среда. Знаем, че в тази възрастова група е трудно да задържиш вниманието им с сухи лекции и затова превърнахме 40-минутното обучение в чисто забавление от началото до края. Важните факти за разделното събиране на отпадъци от опаковки и опазване на околната среда събрахме в занимателен 3D филм с участието на лесни за запомнене симпатични герои – повелителите на рециклирането. Втората част на урока бе под формата на интерактивна игра – Стани екогерой, в който децата имаха шанс да проверят и затвърдят наученото, докато се забавляват. Най-сигурният знак дали сме постигнали целта си са коментарите на децата, които вече имаха възможност да се докоснат до изживяването 3D Екобус. Кое ти хареса най-много днес? Еми, отговаряхме на въпросите, това най-много ми хареса и тримата герои. Най-много ми хареса филма и игрите. Ами, това, което научихме, играта, всичко ни хареса. Ами, най-забавното беше с дистанционните отговарянето. А какво ново научи в този нов час? Научих, че трябва да рециклираме боклуците, за да пазим нашата планета чиста и да пестим енергия и да съдим нови дръвчета и така да пазим природата. Това, че трябва да рециклираме и да пазим природата. Да не изхвърляме отпадъците на улицата, на земята, а да ги изхвърляме в трицветните кошчета. Според теб, дали трябва да има повече такива часове в училище? Ами, би трябвало да има такива. Това е много полезно, дето научихме. Наистина смятам, че трябва да има, защото това беше едно много хубаво мероприятие. И много хубав час. Да, би трябвало да има такива и ще са много забавни. Пазете природата, ако искате да живеете!